Днес отбелязваме Международния ден за безопасно преминаване на железопътните прелези. Един такъв случай има ли си Международен ден? Той има и причина и това са немалкото инциденти, които сме показвали през годините. Зачестяват ли обаче подобни инциденти и каква е причината? Петър Антонов с отговорите сега. Пепи, добро утро! Добро утро, Пепи. Добро утро отново, колеги. Ние сме на един от най-натоварените железопътни прелези в столицата. Първо поглед към общата картина. 722 са прелезите в страната, които се поддържат. От тях 565 са с светлинна сигнализация, като този, на който сме и ние в момента. Останалите са с пътни знаци. Въпреки това, от началото на годината са станали 265 инциденти на ЖП прелези, основно заради нарушаване на правилата и с чупени бариери. Ще видим и кадрите след малко. Но защо се стига до тези инциденти? При нас е инженер Генчо Мирков, главен ревизор по безопасността в Националната компания Железопътна инфраструктура. Добро утро, господин инженер Мирков. Кажете ми, защо се стига до тази ситуация? Добро утро на вас и на вашите зрители. Стига се до тези ситуации поради ниската култура на безопасност и движение от страна, особено на шофьорите на товарни автомобили. И статистиката показва, че това са повече шофьори от други държави, не от България. Нарушават правилата, минават, чупят бариерите. Има ли определени точки в страната, на които най-често се случват тези инциденти? Нарушават правилата, като най-безцеремонно чупат гредата, което ни създава на нас много проблеми. И най-фрапиращия участък с тези инциденти е от Враца до Видин. Има 3-4 прелеза, които редовно, да не кажа, че сме позиционирали непрекъснато дежурни лица, които да подменят бариерите. Там основно и движението на тирове е най-засилено заради Дунав мост 2. Сега да погледнем тук на прелеза, на който сме ние в момента. Видяхме преди малко бариерите бяха спуснати, чухме и сигнализацията. Какви са правилата да се мине безопасно през този прелез, да бъдем полезни на шофьорите? Да припомним. Да, това е прелез с автоматична прелезна сигнализация. При спускането на бариерите задължително има и звукова сигнализация и светят две червени светлини. В нормално положение, както е сега, на натоварените прелези, какъвто е този, има монтиран допълнителен фар отдолу с лунна бяла мигаща светлина, която показва, улеснява шофьорите, че прелезът е отворен за преминаване на пътни превозни средства. Искам да успокоя шофьорите и да им обясня, че всеки един момент състоянието на прелеза се контролира и при най-малката неизправност ние имаме информация и се вземат мерки. Най-фрапиращото, което е, и се притесняват, че виждат приближава влак, бариерите са горе, ние го знаем това. И при такива ситуации влака преминава със скорост до 15 км в час с готовност за спиране или правиме влака, спира и прави място да минат колите. Благодаря ви. Важно уточнение. Ако случайно има дефект, влака ще пусне автомобилите да минат. Полезни съвети за това как безопасно да преминаваме през ЖП прелези в Международния ден за безопасното преминаване през тези места. Колеги. Благодарим, Пепи, на теб и на твоя събеседник. Важно е правилата да бъдат спазвани, а нарушителите, за които чухме и по време на живото включване, да бъдат наказани. Тежки санкции.